С приемането на решението за закупуване на изтребителите F-16, България приема една диктатура. Това заяви след заседанието на Комисията по отбрана в парламента Павел Шопов от Атака. През цялото време на заседанието се говореше, че е историческо заседание. Вие как го оценявате? Като много важно заседание, поредната капитулация на окупираната и несуверенна държава България. Те са няколко такива акта, като се почне от началото на прехода. Единият беше за предоставянето на американски бази, друг беше за влизането в НАТО, друг беше за разоръжаването на практика на България с нарезването на ракетите на скрап, с отпадането на военната служба. И това е поредното натресено решение на българите. С това решение ни карат да дадем луди пари за 8 остарели самолета, които се опитват някой да изкарат, че са последна дума на техниката. Това не е верно, разбира се. Много ясно е, че това е самолет, който се произвежда от повече от 40 години. Много пъти ние сме го обяснявали, заявявали, колкото и да е модернизиран, платформата е, би казал, по-стара, отколкото на руския МиГ-29. България под натиск ли е от страна на американците в този случай? Меко казано е натиск, това е абсолютен диктат. Това е буквално нареждане, което беше изпълнено по военно. В залата присъстваха бивши български офицери, клели се в Варшавския договор и в комунизма, сега стриктно преминали на глобалистки и американистки позиции, които се чудиха как да се бият гърдите и да рапортуват по-голямо верно поданичество. Но единствена Атака се обяви на практика против тази сделка, въпреки че от Воля много често говорят, че не са съгласни с нея. Представителя на Воля не взе думата, не ме подкрепи. Що се касае до БСП, те се съгласиха в най-важното заседание, с което се даде карбланш и мандат на правителството да преговаря сделката. Тогава те бяха също едни от тези, които отпушиха процеса, който довежда до днешното решение. Другото характерно за БСП като поведение е, че те напуснаха пленарна зала, те имаха още представители, те трябваше да бъдат 5-6 души. Тръгнаха си преждевременно, просто за мен е недопустимо в едно такова важно заседание да оставиш гласуването без да изразиш своето мнение, своята позиция. Притесняваме да не сторят същото и при гласуването в пленарна зала. Аз имам силното подозрение, че БСП ще дезертират и то от страх да не подразнат от евроатлантическите си господари. Как ще коментирате предложението на Сидеров самолети за бази? Всички знаем, че базите на територията на България се дават безвъзмездно. Защо това не влиза като тема в комисиите и не се разглежда пред министрите? Не се допуска да влезе като тема. Прави се всичко възможно и от политици, и от медии да го завуалират. Опитват се по всякакъв начин да не му се дава гласност и да не се превърне в дискусия. Не може да има по-логично предложение от това. Ние, които даваме на американците 4 бази на наша територия, на която територията има екстериториалност, не може да не се вземе предвид обстоятелството, че за други подобни бази те плащат на година милиарди. И съвсем логично е като съюзник да ни буквално подаряха самолетите. Или в най-лошия случай те да ни бяха продадени на една символична цена. Това те са го правили много пъти с свои съюзници и то много по-далечни, по-малозначителни съюзници. Това беше нещото, което можеше да направи сделката приемлива за българското общество.